името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Добре дошли на всички в храма на Първа Евангелска църква. Ще ви помоля да се изправим. Благодат и мир да бъде на вас от онзи, който е, който е бил и който иде. И от седемте духове, които са пред Неговия престол. И от Исус Христос, който е верният свидетел. Първороденият от мъртвите и началникът на Божите царе. Този, който ни обича и ни е развързал от греховете чрез кръвта си. И който ни е направил царство от свещеници на своя Бог и Отец. На Него да бъде слава и Господство във вечни векове. Амин. Святи и праведни Боже, благодарим Ти, че можем да дойдем в пределите на Твоя храм, да се преклоним и да припаднем пред Твоето величие, Твоето царствено господство, да дойдем и да Ти кажем благодаря, че ми обичаш, че си ни възлюбил пръв и чрез Твоята кръв. Ние сега имаме достъп до престола на Твоята благодат. Господи, молим Те, бъди сред нас. Молим Те, възсияй със Своето лице над нас и нека Твоята слава да бъде видяна днес на Твоя нас. Моля Те, благослови. Моля Те, укрепи. Моля Те, дай ни сили да Те хвалим с дух и с истина. Благодаря за Твоята любов. Благодаря за Твоята прошка. Благодаря за Твоето приемане. Благослови ни с нашата страница и Бога на Христос, нашия Господ. Амин. Можете да останете прави или да вземете вашите места, както прецените. Нашето хваление ще продължи с 4 песни. Блажено да е името, нашия цар е издигнат и си кара Творец на небесата. Обечен с величие, сила и власт.
Исус на всичко царува, земя и небе ще пеят с нас, на всички ти си Господа, на всички ти си Господа. Който възкръсна и ни даде, даде ни спасение, даде ни нов живот. Нашия цар е издигнат високо и ни ще го хвали. Нашия цар е издигнат високо. Ти да ни учиш как ще се покланиме, Господи, с дух и с истина Божия.
нека, моля те, нека всеки един от нас тази сутрин, ако има някакъв товар, ако има някоя тежест, проблем, Господи, ние ги представяме пред Тебе, Боже. И моля те, истина Ти бъде издигнат, Ти бъде център на нашето хваление тази сутрин. Спасителю си, мой приятель.
Израил си и мой цар. Мой спасител си, мой приятел си и мой цар. Песента обичам да разказвам за детските неща.
Молим Те, Господи, да бъде с онези, които не са сред нас сега, защото са болни, защото са немощни, защото нямат възможност да дойдат. Молим Те за Давид, молим Те за брат Красимир, който има проблеми с кръста. Молим Те, Господи, да благословиш всички онези, които са ни помолили, да ги помним в нашите молитви. Молим Те да благословиш близките на нашите сърца, които са далече от Тебе. И за които ние се молим и искаме, Господи, тяхното спасение. Очакваме Ти да подействаш в техните сърца. Молим се за църквата на това място. Молим се да благословиш всеки един от нас да бъде свидетел на Тебе. Молим се да направиш така, че сърцата ни да купнеят за Твоето Слово. Да купнеят, за това да те познават дълбоко и дълбоко. Молим се, Господи, тази църква да бъде светилник в нашия град. Молим се за спасението на хора, с които сме говорили, на които свидетелстваме. Молим се, Господи, за онези, които познаваме и са близки наши приятели. Да ни помогнеш да продължаваме да им свидетелстваме и да продължаваме да говорим за Те. С думи и с дела. Молим Те за нашия народ. Молим Те да го обръщаш повече и повече към Тебе. Да търси живото Слово. Да очаква да види Твоето спасение. Молим Те за онези, които си поставил да ни управляват. Ти си казал да се молим за властите и ние искаме да представим пред Тебе властите, които са сега, Господи. Не винаги сме доволни от това, което имаме като власт. Те молим да Те благодарим за тях. Молим Те, Господи, да ги даваш мъдрост и страх от Тебе. Молим се за предстоящите избори, да ни даваш мъдрост като народ и като църква. Избираме хора, които са почтени и искат да искат и обичат Те. Молим се за мир за цялата земя, за мир в Ерусалим. Молим се, Господи, с молитвата, която ни научи да казваме всички ги даде. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни увежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки. Амин. Не се притеснявайте, мога да си съкратя проповедта от 6 часа на 3 часа.
I'm just kidding. Само се шегувам. So, as we think about this, we have come up this year to the 500th year anniversary of the Protestant Reformation. Като мислим за този предмет, тази година се навършват 500 години от реформацията. Nearly half a millennium ago, an obscure German college professor. Почти половин хилядолетие преди това един необикновен германски професор или немски. A monk as well by the name of Martin Luther. Също и монах, казваш се Мартин Лутер. Nailed his 95 theses to the church door in the city of Wittenberg. Постави своите 95 тезис на църковната врата в град Виттенберг. Now you might have wondered, what are the 95 theses? Може би се чудите какви са тези 95 тезиса. They were really questions. Те са всъщност въпроси. Questions for debate. За дебат. And they all were focused on what the Catholic Church was doing at that time. И всички те са били фокусирани върху това, което католическата църква е правила по това време. The Catholic Church was selling indulgences. Католическата църква е продавала индулгенции. Indulgences were a way to shorten your time in purgatory. А индулгенциите са били средство да съкратят вашето време в чистилище. And so, in essence, they were selling salvation for money. И в известен смисъл те са продавали спасение за пари. When he nailed up those theses, he was nailing them to the church bulletin board or the university bulletin board. Той е окачил тези си в университетската църква. And this seemingly harmless act let loose a revolution. И този на пръв поглед незначително дело отключва една революция. That eventually gave birth to the Protestant Reformation. Което довежда до раждането на протестантската реформация. Why was there such a violent reaction to what Luther had to say? Защо е предизвикало това такава реакция на това, което Лутер е направил и искал да каже? Well, perhaps because he was disrupting the greatest fundraising effort in church history. Вероятно, защото той е стопирал едни от най... как се казва това на български? Да, събиране на пари в църковната история. Благодаря. You know, this was a tremendous deal for people. Това е било голяма работа за хората тогава. For a few coins out of their money, за няколко монети от техните пари, they could buy thousands and thousands of years off of purgatory. Могат да си купят хиляди години в чистилището. That's a good deal. Добра сделка. And you know what they were trying to raise money for? Знаете ли за какво се опитвали да събират пари? St. Peter's Cathedral in Rome. Катедралата Свети Петър в Рим. They were trying to build a church. Те се опитвали да построят църква. And they ended up tearing one down. И всъщност са свършили като са разрушили църквата. But even more importantly, но най-още по-важно нещо. Luther was attacking in his proposals. Лутер атакувал в своите предположения the current Catholic thinking on salvation. Настоящото католическо мислене относно спасението. And what he was really doing, това, което той всъщност е правил, was making a call for the church to return to the gospel. Предизвикала църквата да се върне към Евангелието. Now the gospel is a word we use all the time. Благовестието е дума, която използваме често. You know, in the original Greek it's euangelion. В оригиналния гръцки е евангелион. And from which we get evangelical from. Оттам идва и термина евангелски или евангелие. What was the Catholic Church saying? Какво е казала всъщност католическата църква? The average person in the Roman Catholic Church in the late medieval period. В този късен средновековен период обикновеният човек в римокатолическата църква. They lived in a terrifying world. Е живял в един ужасен свят. It was a world filled with a black plague. Свят изпълнен с чума. Witches. Вещици. Devils. Superstition. Суеверие, fear and death. Страх и смърт. And unfortunately for people, there was little comfort in the church. И за съжаление, в хората е било много малко
упование в църквата. When God and Jesus were depicted in the churches, когато Бог и Исус е бил обрисуван в църквата, they're seated on thrones of judgment. Те са седели на трон, на съдилище трон. Ready to condemn everyone for everything. Готови да обвинят всеки, който върши нещо погрешно. There was no sure hope of salvation. Нямало е сигурна надежда в спасението. They said that God gives grace to you. Те казват, че Бог дава благодат, ти дава благодат. But your salvation depends on you performing good works along with that grace. Но твоето спасение зависи от това дали ти извършваш добри дела заедно с тази благодат. So in the final analysis, whether or not you get saved or not is up to your efforts. И така в края на краищата, дали си спасен или не, зависи от твоите усилия. And if any time you fail in those efforts and you commit what they call a mortal sin, и ако се провалиш в тези усилия и извършиш смъртен грех, това, което те се нарича смъртен грех, the devil can snatch your soul away to hell. И дяволът веднага може да вземе твоята душа и да пренесе в ада. Yesterday in class we talked about an illustration that I saw in a book from the medieval period. Вчера в семинара ние говорихме за илюстрация, която аз видях в една средновековна книга. It was a picture of a man lying on his deathbed. Това беше картина на един човек, който лежи на своето смъртно ложе. And on one side of the bed is his family, his wife and his children. От едната страна на леглото е семейството му, жена му и децата му. And the priest is there. И там е свещеникът. Administering the last rites. И той му дава последно причастие. But on the other side of the bed, на другата страна на леглото, are a group of demons. Има група от демони. Hovering over the bed. Надвиснали над леглото. Don't get scared. It's like, oh. And they're ready to pounce on this man. И те са готови да вземат този човек. If he should somehow, even at the last moment of his life, дори в последния момент от неговия живот, lose his faith. Ако той изгуби спасението си, те са готови to grab him and drag him off to hell. Да го вземат и да го отнесат в ада. That's not very comforting. Това не е много утешително. So they lived in this world of fear. Така че те са живели в този свят на страх. And so when Luther discovered the gospel anew, когато Лутер открил благовестието наново, he discovered it in the book of Romans. Той го открил в посланието към Римляните. So if you have your Bibles with you this morning, turn. Така че ако носите Библията си тази сутрин, моля отворете. To the book of Romans, chapter 1. Посланието към Римляните, първа глава. We read this, I believe, earlier. И аз смятам, че го четахме това по-рано. Now I normally, when I travel, I go to Latin America. Аз обикновено пътувам в Латинска Америка. And so I speak in Spanish somewhat. Да, говоря малко испански. But I can't, I don't get anything in Bulgarian. Но български нищо не разбирам. So, така че се надявам, че сме го прочели. So it's all a mystery to me. Всичко е тайна за мен. So, but let's read verses 16 and 17. Нека да прочетем заедно 16 и 17 стихове. Защото не се срамувам от благовестието Христово, понеже е Божия сила за спасение на всеки, който вярва първо на юдеина, а после на езичника. I'm going to read this a little bit by bit myself. Иска да го прочете на част. Paul starts off and he says, I am not ashamed of the gospel. Той казва, аз не се срамувам от благовестието, апостол Павел. Sometimes I think we're ashamed of the gospel. Понякога мисля, че ние се срамуваме от благовестието. You know, if I tell people I'm a Christian, they're going to laugh at me. Ако кажа на хората, че съм християнин, може да ми се надсмеят. They may not like me if I tell them about Jesus. Може би няма да ме харесат. Ако му кажа за Исус и неговата смърт на кръста. But Paul says, I'm not ashamed of the gospel. Павел казва, аз не се срамувам от благовестието. Why? Защо? Because it's the power of God for salvation. Защото е Божия сила за спасение. People are not saved by coming to the church. Хората не се спасяват чрез посещението на църква. People are not saved by joining a social group of Christians. Те не се спасяват като се присъединят към една социална група от християни. Paul makes it very clear here. Апостол Павел пояснява много ясно тук.
Salvation comes through the gospel and belief in it. Спасението идва от благовестието и от вярата в него. See, it's the power of God for salvation. Това е Божия сила за спасение. To everyone who believes. За всеки, който вярва. To the Jew. И за еврея. And the Greek. И за грека. To the American. За американеца. And the Bulgarian. И за българина. Right? Така. It doesn't matter who you are. Няма значение кой сте вие. Doesn't matter what your religious and creedal background is. Няма значение какво символ вера, към какво символ вера принадлежите. Doesn't matter what your ethnic background is. Има значение вашия етнически произход. If you believe in the gospel, ако вярвате в благовестието, it's the power of God to bring salvation to you. Божия сила за да ви донесе спасение. Now, Luther understood this. Лутер е разбрал това. It's the next verse that he didn't get for a while. Следващият стих обаче за известно време той не е разбирал. So verse 17 says, for in it, защото в него се казва в 17 стих. And we have to think about, well, what is it? И ние се питаме какво е това него. What does it point back towards? Къде сочи това? Now in the Bulgarian Bible, does it use a pronoun there, or does it use the gospel? The pronoun. Okay. So you have to say, what's the pronoun looking back towards? На къде сочи това него? Well, it's the gospel. Това е благовестието. In the gospel. В благовестието. What does it say? The righteousness of God is revealed. Се открива Божията правда. Righteousness of God. Божията правда и праведност. Now, if you've ever read through the book of Romans, ако някога сте чели посланието към Римляни, the theme of the righteousness of God is on almost every page of the book. За праведността на Бога се говори на всяка страница от тази книга. So it's a very important concept here. Това е много важна концепция, която трябва да разберем. So what do you think of when you think of the righteousness of God? Какво мислите вие когато се говори за Божията правда и праведност? Do you think of God's holiness? Мислите ли за Божията святост? God's justice? Праведност? God's perfection? Съвършенство? Right? You think about this description of a holy and righteous God. Вие се мислите за това описание на свят и праведен Бог. Now remember, the gospel declares or reveals the righteousness of God. Помнете, че благовестието открива праведността на Бога. Now what does gospel mean? We all know this, right? Какво значи благовестие? Всички знаем. Somebody out there answer it. I'm a teacher. I'm used to dialogue. Аз съм учител и обичам диалога. Някой да отговори. Какво е Евангелие? So what does gospel mean? Какво значи благовестие? Блага вест. Excellent. Браво. You get an A. Получавате шестица. That's great. Pass the first quiz. Това е първият тест, който преминахте. It's good news, the gospel. Това е добра вест, блага вест. Това значи Евангелието. You know, I want you to think with me for a second. Хайде да се поразмислим сега малко заедно. If this means that the gospel reveals a just and holy God. Благовестието означава, че той открива праведен и свят Бог. Where's the good news in that? Къде е добрата вест в това? That's bad news. Това е лоша вест. No. You know why it's bad news? А знаете ли защо е лоша? Because I'm a sinner. Защото аз съм грешник. And compared to God, I don't measure up to his standard. Сравнение не мога да се приближа до неговите стандарти. And if he's a just and holy God, what does he have to do? И ако той е свят и справедлив Бог, какво трябва да направи? He has to judge sin. Трябва да осъди греха. And that's me. И това съм аз. This is bad news. Това е лоша вест. Good news. Не е добра вест. And so what Luther was trying to do through so much of his life. И това, което Лутер се опитвал да прави през по-голямата част от живота си. He was trying to measure up to the standard of God's righteousness. Той се опитвал да се доближи до стандартите на Божията праведност. He became a monk to seek salvation. Той станал монах, за да намери спасение.
To pray all day long. Да се моля цял ден. To do good works and works of charity and да върши добри дела. Relief of the poor people. Да се грижи за бедни хора. He even whipped himself to punish himself. Самобичувал, за да се самонаказва. All these things he was trying to do to attain to righteousness. Всичко това той се опитвал, за да може да придобие праведност. So that he could be sure that he would one day go to heaven. За да бъде сигурен, че един ден ще стигне небето. Do you know what happened? Знаете ли какво се е случило? The harder he tried. Колкото по-усилено се опитвал. The more he failed. Толкова се е провалял. He began to see that deep within him were still sinful ideas and thoughts. Той виждал дълбоко в себе си грешни идеи и мисли. And he became very frustrated. Много се разочаровал. And he began to be angry with God. Започнал е дори да се гневи на Бога. God, why are you demanding righteousness from me? Боже, защо искаш праведност от мен? I'm trying. Аз се опитвам. And I can't do it. И аз не мога да се справя. So he got angry with God. Така той се ядосал на Бога. Well, how's that gonna make you feel? Така ще се чувствате вие. He got even more guilty. Какво мислите, че чувствал той? I'm angry with God. How sinful is that? Изпитвал повече вина. Аз съм ядосан на Бога. Колко по-грешно е това? I'm supposed to love God. Аз трябва да обичам Бога. But I'm actually angry with Him. Всъщност аз съм ядосан. And so he became very depressed. Така че той изпаднал в тежка депресия. And he began to despair. И достигнал до отчаяние. But then he discovered something new. Но после той открил нещо ново тук. A different way of understanding verse 17. Различен начин на разбиране на стих 17. He understood. Той разбрал. That it's the righteousness of God is revealed by faith. Че праведността на Бога се открива чрез вяра. In other words, it's not a standard that we have to try to attain through our efforts. С други думи, това не е стандарт, който ние трябва да се опитваме да достигнем с нашите усилия. Righteousness is rather a gift from God to those who believe. А праведността по-скоро е дар от Бога за тези, които вярват. Wow, that's different. Това вече е нещо друго. Right? Because I'm a sinner. Защото аз съм грешник. And I desperately want to go to heaven to be with God. Аз отчаяно искам да стигна до небето, за да бъда с Бог. But I can't because I'm a sinful person. Но аз не мога, защото съм грешник. But you see, because of the cross. Но видите ли, поради кръста. Because of Christ's sacrifice. Заради жертвата на Господ Исус. When I come to Him in faith. Когато аз стигна до Него чрез вяра. The righteousness of God comes to me as a gift. Праведността на Бога идва върху мене като дар. Now that's good news. Това вече е добра вест. Because I'm a sinner. Защото аз съм грешник. But when I come to Christ in faith, I receive the gift of God's righteousness. Но когато достигна до Христос чрез вяра, аз получавам Божията праведност. And so when God looks at me, така когато Господ гледа мен, He sees Christ. Той вижда Христос. In fact, Luther explained it like a cloak covering you, the righteousness of Christ. A big coat. Той го covers you from head to foot. Покривало, което покрива, покривалото на Христос. So this was the good news of the gospel. Това е добрата вест на Евангелието. Now, it's become very popular today. Днес е много популярно. What time do they have? I have a few minutes left. Okay. Are you guys bored yet? I don't see anybody sleeping. Не виждам никой да спи. Той пита кога да застрелва на проповедника. I got some ammunition up here if I see anybody sleeping. Аз имам тук някакво оръжие, ако някой не спи. It's become very popular in certain churches today. Много популярно е в някои църкви днес.
to want to present the gospel in only positive terms. Които искат да представят благовестието само с положителни термини. Come to Jesus, he loves you. Елате при Исус, той ви обича. He wants to offer you all these great things. Той иска да ви даде всички тези велики неща. Come to Jesus and you'll have a happy marriage. Елате при Исус и ще имате щастливо семейство. Come to Jesus and you won't get sick anymore. Елате при Исус и няма да се разболявате. Come to Jesus and you'll be successful. Елате при Исус и ще бъдете успешни. And you'll have plenty of money. Ще имате много пари. Especially if you give it to me first. Ако, особено ако ги дадете на мене първо. Right, you've heard those preachers. Чували сте за такива проповедници. Send me 5,000. Пратете ми 5,000. And God will give you 10. И Бог ще ви даде 10. That's a pretty good investment, right? I would like to get 100% back on my money. Аз искам да, на мен ми се иска да получа възстановяване 100% на моите пари. But when we preach the gospel, когато проповядваме благовестието, it's important to understand what the good news is. Трябва да, важно е да разберем какво представлява то. But we first have to understand that. Първо трябва да разберем лошата вест. Because the very next verse, защото следващия стих in Romans 1, в Римляни 1 глава, says the wrath of God is revealed against from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men. Защото Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците. For the rest of chapter 1, и до края на първа глава, all of chapter 2, цялата втора глава, in the first half of chapter 3, първата половина на трета глава, Paul tells how every part of human society is corrupt. Павел казва, че описва, че всяка една част от човешкото общество е нечестива. And he ends with that verse that we probably all know so well. И завършва с този стих, който ние знаем толкова добре. In chapter 3, verse 23. В 23 стих на 3 глава. All have sinned and fall short of the glory of God. Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят. How many of you know that verse by heart? Колко го знаете на Исус от вас? That's all. Само толкова. Okay, repeat with me. Повторете с... All have sinned. Понеже всички се грешиха. And fallen short. И не заслужават. Да се прославят от Бога. That's bad news. Това е лоша вест. Right? It means that no matter who you are, то казва, че няма значение кой си. No matter how religious you are, няма значение колко си религиозен. You cannot achieve God's righteousness. Не можеш да достигнеш със свои собствени усилия Божията праведност. The Bible offers us salvation. Когато Библията ни предоставя спасение. It is not salvation from a meaningless life. Това не е спасение от един нещастен живот или към един нещастен живот. Now it is true when you decide to follow Jesus Christ. Истина е, че когато решите да последвате Господ Исус, you will have a life of purpose. Ще имате целенасочено. You will have a life that has meaning. Ще имате живот, който има смисъл. So that's one of the benefits of following Christ. Това е една от ползите на следването на Христос. But that's not salvation. Но това не е спасение. If you follow Christ, salvation doesn't mean a happy marriage and family. Ако следвате Христос, спасението не значи щастливо семейство и брак. Now, if a husband and wife follow God's principles together, ако мъж и жена следват Божиите принципи заедно, I believe they will have a good marriage. Аз вярвам, че те ще имат добър брак. But it takes two to practice those principles together. Изисква се и двамата да ги практикуват заедно. Now, salvation is God's righteousness given to us by faith. Спасението е Божията праведност, дадена на нас чрез вяра. And what we are saved from, и онова, от което сме спасени, is the condemnation of a just and a holy God. Е осъждението на един свят и справедлив Бог. We're not running to Jesus because he offers us a better life. Ние не отиваме при Исус, защото той ни предлага по-добър живот. Because he offers us success. Или успех. Because he offers us more money. Или той ни предлага повече пари. We're running to him
И отиваме при Него, бягаме при Него. To find salvation. Да намерим спасение. From the just punishment of our sin. От справедливото наказание за нашите грехове. God's provision. Божието снабдяване, Божия дар. Was to put Jesus Christ on the cross. Е да сложи, да изпрати Божия Господ Исус на кръста. As an atoning sacrifice for our sins. За изкупителна жертва за нашите грехове. There's a great word in the Bible. Има едно чудесно слово в Библията, или дума в Библията. In the Greek language it's heliasmos. На гръцки тя звучи хелиасмос. In English we say a propitiation. На английски ние казваме умилостивение. And it speaks of a sacrifice that satisfies the requirement. Говори за жертва, която удовлетворява изискванията. See, when Jesus died on the cross. Така когато Исус умря на кръста. Because he was the Son of God. Защото той беше Божия син. Because he is infinite. И защото той е безкраен. His sacrifice has infinite value. И затова неговата жертва има безкрайна стойност. And it is more than adequate to pay the price and the punishment that all of your sins require. Напълно достатъчно да плати цената за греховете, които ние всички трябва да платим. That's the good news. Това е добрата вест. Because every one of us, защото всеки един от нас, has lied, е лъгал, sinned, грешал, angry and cruel and mean to other people. Досъл се и обиждал други хора. Maybe we've been thieves. Може би сме били крадци. Maybe we've been liars. Или лъжци. Maybe we've even killed someone. Може би да сме убили някого. And so each one of us will one day have to stand before God to answer to our lives. И всеки един от нас един ден трябва да застане пред Бога и да отговаря за живота си. And yours and my only hope. И вашата и моята единствена надежда. Is that when we stand before God, че когато се изправим пред Бога, we'll be covered with the righteousness of Christ. Покрити с праведността на Христос. Amen. Амин. Now we should be preaching. Сега застрелвам на проповедник. He's telling me he wants me to quit. Казвам му, че трябва да привършва вече. Well, it's been a joy to be with you here. Радвам се, че пожах да бъда с вас. But in a group this large, но такава голяма група като вас, maybe there's someone here who's never really come to faith. Може би има някой, който не е дошъл истински до вяра в Христос. Maybe you're religious, maybe you've been coming to church for many years. Може би сте религиозен, може би идвате на тази църква от дълги години. But maybe you're like Luther was. Но може да сте били като Лутър. Maybe you think if I go to church and I do all this stuff and I give some money to the church. Може би се казвате, ако отида до църквата и върша всички тези неща и дам малко пари на църквата. That makes me a good person. Това ме прави добър човек. And God will look at me and say, hey, you're a pretty good guy. И Бог ще каже, ще погледне на мен и ще каже, ти си много добър. You gave some money to the church and you were there every once in a while. Добричък, даваш парички на църквата и си там от време на време. That's not enough. Това не е достатъчно. That's not nearly enough. Изобщо не е достатъчно. You're still a sinner. Вие все още сте грешник. And you'll have to stand before God. И ще трябва да се изправите пред Бога. And be judged. И да бъдете осъден. By the things that you've done. За нещата, които сте извършили. All those secret things that only you know about. Всички онези тайнички неща, които само вие знаете. All those thoughts. Всички онези мисли. Desires that you've желания, които сте имали само. И които не са праведни. So my prayer for you today. Молитвата ми за вас днес. Is it like Martin Luther? Е като подобно на Мартин Лутър. You'll have a breakthrough understanding today. Трябва да имате просветление във вашето мислене днес. That the good news of the gospel. Добрата вест на благовестието. Is that we can't earn God's righteousness. Е, че ние не можем да добием Божията праведност. We simply have to trust in Him. Просто трябва да му се доверим. Come to Him in faith. Да отидем при Него с вяра. And receive the gift. Да получим дарът. Of Christ's righteousness. На Христовата праведност. That's my prayer for you. Това е моята молитва за вас днес. Shall we pray? Нека се помним. Great.
gracious Heavenly Father. Благодатно Небесни Отче. We thank you for the gift of your righteousness. Благодарим ти за дара на твоята праведност. We don't deserve it. Ние не я заслужаваме. That's what your Bible says. Това казва твоето слово. Is grace. Че е благодат. Grace is getting something that you don't deserve. А благодат е нещо, което ние не заслужаваме, да приемем нещо, което не заслужаваме. So I pray that there be no one here that would leave this building. Моля те да няма никой, който да напусне тази сграда. That has not put his faith and trust in който Lord Jesus Christ. Който не е поставил или оставил своята вяра и упование в Господ Исус Христос. We ask this in the powerful, glorious name of Jesus Christ. Молим това в славното и велико име на нашия Господ Исус Христос. Амин. Амин. Съобщенията, те са доста подробни. Ще започна с богослуженията. Всяка неделя сутрин от 10 часа и вечерта от 18 часа имаме богослужение на това място. Пастор Благовест Николов тази вечер ще говори за колебания, раздвоение, нерешителност. Другата неделя пастор Тошко Христов ще ни проповядва сутринта на тема «Приятели на Бога». Ще има обслужване на Господната преса, така че нека да подготвим сърцата си за участието в причастието. От 18 часа той ще говори върху третата книга на царете, полезни уроци от една бедна вдовица. В сряда, 22-и, събранието на жените ще се проведе по изключение от 16 часа, вместо от 16.30. Иначе, в сряда имаме молитвен час. Заповядайте да споделите вашите молитви, благодарност и прошения към Бога. Другата неделя също, 26-ти, ще имаме извънредно събрание за избор на делегати. Помолиха ме да подчертая думата кратко. Ще бъде кратко, надявам се. Има вестник Звънница. Ще стигнем до постригването и аз имам нужда. Чакай малко.
всяка неделя от 11 години, както и по работен график. Къде книжарницата, защо не е също отворена? Във вторник, 21 март, от 13 до 15 часа на обяд ще има безплатно подстригване в социалната комуна. Чули, Марияка? Да. Добре. Ще ходиш да се подстригваш? Да, да. Така, заседание на Духовния съвет утре от 20 март, утре 20 март от 19 часа. И тук имам няколко съобщения от брат Сашо. Ще се опитам да ги прочета с твоя кръснопис, но няма значение. 31 март, петък, от 18.30, книжарница Защо не, стартира инициативата Кино вечер в книжарницата. Първата прожекция е посветена на 500 години от началото на реформацията, филмът Лутер с Джозеф Файнс в главната роля. Напомнене, с 4 съботи през април и май Сдружение за евангелизация на децата ще проведат курс «Ефективно обучение за децата първо ниво». Желаящите да се свържат с Александър Ангелов или Вяра Тинева. Курсът ще е от полза на тези, които искат да се включат като помощници в лятната занимавания или като възпитатели в неделното училище. В събота 25-ти бригадата за почистване на църквата начало 9 часа. Но и да закъснее някой няма да го върна. Присъствието особено на мъжете е препоръчително. Така, мисля, че с това и изчерпвам всичко. За женско парти на 25 от колко часа? От 16 часа жените ще имат парти на 25. Да обявим за процедурата ръкополагане на проповедниците Чартар Нейков, Ниязимов Тресет и Йордан Цонев, брат Благовест. Бих искал да поканя брат Чартар Нейков, брат Ниязимов Тресет и Йордан Цонев. Заповядайте отпред. Божия призив е дошъл към тях да проповядват Словото. Вие сте ги чували, малко или много. Пастирската колегия към Съюзно управление е ги изпитала, разговаряла с тях и ги предлага за проповедник като проповедници. Един автор шиговито беше написал какви трябва да бъдат квалификациите за проповедника. И аз ще прочета. После ще чуем и какво каза Божието Слово за тях. Проповедника трябва да има снага на кон и храброст на лъв, да бъде остроумен като бухъл и кротък като гълъб, работлив като мравка и нежен като агне, разнообразен в словото си като хамелеон, но да има визия на орел, кожа на носорог, поглед на жираф, изразливост на камила и стомах на коза. Вярност на куче и твърдоглавост на муле. Аз не стана, бе. Я искам да прочета какво казва Божието Слово в Ефесяни 4 глава за различни служители в църквата. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други път благовестители, а други пастири и учители за делото на служението, за назиданието на Христовото тяло, с цел да се усъвършенстват светиите, докле всички достигнем в единство на вярата и на познаването на Божия Син в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. Амин. Това е наистина една задача на всички, които се опитват и с Божията сила и помазание
служат в църквата. В широкия смисъл на понятието всички вярващи в църквата са свещеници, но не всички са проповедници. И служението на проповедника можем да общим с два пункта. Да проповядва вярно цялата пълнота Божието Слово. И да продължава да се учи, да обучава себе си в Словото и да постоянства в молитва. Както казах в началото, ние сме припознали тяхната дарба, а Бог е дошъл със Своят Дух към тях. Но има и още една страна. Имате увереност, че това наистина е, което Бог им влага в сърцето. Имате ли пълната увереност, че Бог наистина ви е призовал на това служение? Може да отговорите кратко да, и може да отговорите с две изречения. Да. Ако казвам да, и след това казвам на кого да угаждам, на Бога или на човеците. Господ затова не е призвал да го угаждаме на Него. Всички вие, членове на тази църква, припознавате ли тези наши братя в тяхното служение като проповедници с смирение и с почет към Божието Слово и към това, което то ми казва? Припознавате ли? Да. Ако е така, нека да се изправим всички и се молите. Ще помоля и останалите пастери да дойдат. А вие, политически. Господи Боже на силите, ти си този, който дава всичко. Ти си този, който си осигурил нашето спасение. Ти си този, който изпраща Словото си. И то изцелява. И то променя сърца. То благославя. Благодарим ти за силата на Твоето Слово, за което си призовал тези мъже на вярата пред нас. Молим те да ги направи силни да споделят Твоето Слово в цялата пълнота, с цялата власт и увереност, защото е блага вест за спасение. Благодарим ти за това, че въпреки трудностите на този живот, те виждат това служение в едно смирение и в любов към хората, които погиват. Хората, които са далече от Тебе. За това, че си им дал сърце да отиват и да проповядват Твоето Слово. Благослови ги изобилно. Поможи устните им. Благослови сърцата им да бъдат съкрушени от хората, които погиват. Молим Те и на нас да ни дадеш благодат, да ги насърчаваме и да се молим за тях. Да се изграждаме заедно във вярата. Благослови ги изобилно, като ги пазиш и ги ръководиш. Тях и техните семейства. Молим това в достойното и славно име на Господ Исус Христос. Пастир началникът на всичко. Само на Него да бъде слава. Амин. Скъпи брати, Чавдар, Зачо и Нязи, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ние ви полагаме като проповедници на Божията нива. Бъдете благословени. Амин. Ние ще завършим с химна на реформацията. Могъщо е крепост. Когато песен ще ви е дискусът за нуждите на храма.
Господи наш, благодарим Ти, че наистина царуваш в ръки. Благодарим Ти за това, че можахме да дадем от Твоето за Твоето дело. Молим Те да Ви благословиш да управляваме тези средства заедно с мъдрост, за да може Твоето благовестие, благата вест със спасение чрез вяра да се разпространява все повече. И сега нека благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин. Let's go.